Здравейте, аз съм Петко, вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Записваме днес на 19 март. Случили се немалко неща през изминалата седмица. Искам а, всички вас, наши слушатели, които са от грешната страна на историята, да ги поздравя с преизбирането на новия стар император на, а, на Руската федерация. А днес ще фокусираме върху не толкова добри новини, колкото тази. А, Никола, добър ден. Днес с нас. А, традиционно Никола, първо, преди да се обърна към теб, да се обърна към хората, които подкрепят този подкаст или са спрели току-що поради първоначалната ми вметка. А, но а, си към всички хора, които наричаме наши спомоществователи, които ни подкрепят в Patreon и на всички, които отделят време, включително да ни дадат и малко фидбек. А, сега, Никола, ние сме подбрали тук няколко фидбека, само тези, които са категорично положителни. Разбира се. Разбира се. Иначе как да продадеме себе си, Никола. А, предлагам първо да започнем една референция към, към един Преден, предишен епизод, в който директно с шут най-подходящата анатомична поза, казва Диана за раждане, е на четири крака Никола, защото тазът и родовите, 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 канали се отварят. А, това да раждаш легнал на багар с дигнати крака е измислено от инквизицията, според нея. Но интересно твърдение. Подозирам, че има, има нещо, при всички случаи това не е много характерно. Едно време не е имало подобни инструменти, като така характерното ни магаре, но съм mm -mm. сигурен, че медицината го е въвела заради някаква конкретна причина. Дали това е от на пациента или на лекарите. По-скоро Но при подозирам. всички случаи на лекарите би им било удобно, ако раждането се случва по-лесно. Да. Така че аз не бих залагал на това, че да. Но, както казахме и в тогавашния епизод, а, нали придържайте се към общоприятите практики за раждане и моля не раждайте с асистентството на дълфини. Моля ви, си, да, по мисъл... басейни и по прочие. Да. да, да. всеки случай Никола оказва се, че медицинските теми са любопитни на някои а, наши хора. От, дали от морбидно любопитство или от по някаква друга причина. Има и такива хора сред нашите слушатели. Да. А, Трикси 02 казва История на медицината, медицински хорор. Ох, гениални сте. Да, а, тук ние... оцелихме май. Десетка. Май оцелихме, да. Само дето да отточня за Трикси. Ние не сме измислили медицинския хорор. А, да, гени, гениалността ни се състои Стория в... История в развитие последните Точно. 100 000 години. А, така, да. С Никола по никакъв начин не сме допринесли, макар че Никола беден съм, че ти имаш някакъв научен отпечатък, стан, Все пак си работил mm. в сферата. Ти ще кажеш. Не, не знам, не съм сигурен. Точно в медицинската част нямам чак толкова сериозен. да. да. Оставам невинен. Оставам мръсни ръце. Да, някои пък намират Да, избири, да някои намират пък убийците с мръсни ръце за нещо страхотно. А, Лидия, това си ти. А, много обича такива теми. История за медицината, за заболявания, чума, туберкулоза, шарка М -м, и как са ги лекували. А, в какви шуроти са вярвали тогава, както и за инквизицията, серийни убийци и други нелицеприятни неща. Хората не ни призовават никола? Да, виж, какви идеи ни дават. Да. да, благодарим за това. Но което. това ще е съвсем различен подкаст, с, ще я с различно настроение. Но едва ли. А, и за тия <съща> неща ще говорим с усмивка, нали така, Никола? Добре, да. ти нещо? Избрал ли си някакъв? Коментар? Ами, аз пък съм избрал а, един много интересен коментар на един наш доброволец. А, всъщност това е Ради, която е на 23 и тя ни споделя, че с огромен интерес следи събитията, които провеждаме. Тоест, освен подкасти, нека не забравяме, че част от дейността на рацио са различни събития, които правиме, кулминацията на които е. Рацио форума, два пъти годишно. Oh, yes. А следващия такъв, вече знаем дори кога ще бъде, той ще бъде през юни, вече доколкото знам би трябвало да е обявен, ако не е обявен, то това ще се случи буквално до часове. А, търсим си доброволци, подобно mm -hmm. на Ради, които да се включат при нас с огромен ентусиазъм, за да ни помогнат с доста работа, която се случва около това невероятно събитие и разбира се да се присъединят към нашия задружен екип, да се запознаят с всички хора в около и по край рацио, за да видят какво невероятно удоволствие да работим с една обща хубава цел, Иначе ето малко информация за Ради, тя каза, че е софтуерен инженер, като тази година е завършила бакалавър софтуерно инженерство в МИ, има интерес към физика, психология и философия и най-много се... Радва на самолети, ракети и всичко свързано с летенето на небето и космоса. Както виждате, разнообразни са Точно интересите така. на нашите доброволци. Ако искате да станете наш доброволец, вижте в нашия сайт, попълнете формата и съвсем скоро, най-вероятно, ще пуснем и кол за доброволци за предстоящия форум. Да, Радио очевидно е един ум, който заслужава уважение. Ние какво направихме, Никола? Впреднахме този. Блестящ ум, да лепи прозорци, да носи водички, да раздава памфлети, да къса билети. Все неща, които привидно звучат тривиални, но всъщност са гърблака на всяко едно събитие. Така че, изключително много разчитаме на вас mm -hmm. да се включите в този наш проект. Добре, Нико, мисля, че е време за новини, приятелю. И а... да, една от тях май обещахме още миналия път. Така ли направихме? И защо си нарушихме обещанието, Никол? Ами защото е, изстрелването на Старшип или третият орбитален тест. Беше точно два дни след записването на Уви. последния ни подкаст. Кога направихме едно такова леко а, тизърче. Да. Какво предстои? С ясната идея, че нещата може и да не се случат на, пред, на предвидената дата и в предвидения час Тези тип, а, този тип тестове винаги се залага на сигурността. А, много често се срещат забавяния, с по ден, два, седмица, две, понякога и така нататък. И никой не очакваше нещо да се случи от първия път. Е да, ама се случи, ракетата излетя по план, като дори нямаше спиране по време на отброяването, което беше характерно за последните два теста, при които на няколко етапа, един е на от 45 минути, а другия на 40 секунди преди старта, се спираше, след което вътрешно разискване сред екипа на SpaceX решаваше дали отброяването Добре, да ли? продължи напред. В интерес на истината, дори е имало и последствие от SpaceX обявиха, че е имало и предупреждение изстрелването да бъде отложено заради силен вятър на място на площадката, но в крайна сметка те са решили, че всичко е в рамките на допустимото и изтрелването може да продължи, както и при останалите изстрелвания изобщо си якакъв тип прояви на SpaceX. Имахме страхотни кадри през цялото време. Които им наблюдаваме в момента не знам, за този камери YouTube. използват петко. Да, между другото, това ще я да коментирам, че изглежда като компютърна графика, по-скоро. <laughs> между другото, смете какво е нивото на компютърната графика. Щом считаме, че изглежда по нареално да, от реалността, да. по-реална от Така. Но а, набързо да кажем как протече а, този трети орбитален тест. А, още в самото начало всичките 33 двигателя на Суперхеви се запалиха без никакви проблеми. За съжаление, нещо се случи под гъст облак от мъгла и дим, така че ние не можахме да видим хубаво точно какво се случва. Но малко след като видяхме искрите и пламъците, а, които започваха да се възпоменяват отдолу, видяхме от горната страна да се показва носът на ракетата, която се устреми. Нагоре към небето. А, оттам на сетне полета протече с доста гладко, почти напълно, даже можем да си го кажем безпроблемно. Стигна се до етапът, в който двете степени трябваше да се разделят. Трябваше да се случи сложната маневра, която се нарича hot staging. Напомняме, това е момент, при който двете степени на ракетата се разделят. Но особеното при hot staging -а е, че а, при изпирането на двигателите на. още преди. Тоталното спиране на двигателите на долната степен, и преди физическото им разделяне, горната степен запава своите двигатели и това служи. Този тласък на двигателите служи като а, отскок, така mm -hmm, да се каже, mm -hmm. директно от долната степен, като това, разбира се, избутва долната степен и завърта по определен начин. С, с помощта на тази маневра а, при разделянето а, процесът на поддържане на тягата е много по-ефективен и се печели около 10% тяга. В противен да. случай, иначе, ако трябваше да се разделят, пък после да се пусне двигателя, след като се раздалечат на някакво разстояние, ще тяха да загубят част от мощността си. А, Иначе, а, интересното е, че а, вътрешният ринг на двигателите на бустера трябваше да се запалят по такъв начин, че да може той да се да направи една своеобразна маневра около, около а, вече отдалечаващата се горна степен и да се завърти обратно към атмосферата. А, в интересна истината при тази маневра бустера, който вече е събрал доста сериозна скорост, не спира. Той продължава да се издига с определена скорост. И това издигане продължи до малко над 100 км. Мисля, че на около 108 mm -hmm. км се издигна в крайна сметка бустера, преди да започне да се спуска надолу обратно към атмосферата и към прегръдката на нашата планета. А, при снижаването бяха тествани контролните перки на бустера, супер-хеви бустера, като около 1000 метра някъде трябваше да се запалят и трите двигателя на три от. 30-те двигателя, а на бустера, за които да гарантират едно такова по-меко кацане. Нали, в случая не става дума за кацане на повърхността, по-скоро към приводняване mm -hmm. А, обаче, в крайна сметка, двигателите се запалиха за доста кратко за няколко секунди, но два от тях огаснаха ве, почти веднага, докато а, другия не работеше особено добре, което показва, че все още имат проблеми в а, тази сфера а, SpaceX и предстои съответно да направят а, допълнителни промени по дизайна. Не е много ясно как ще решат този проблем. Според специалисти, причината отново е запушване на двигателите. Uh, и най-вече uh, горивопроводите поради натрупване на отломки вследствие на хидравличен удар вътре, който настъпва при лашкането на огромното количество течност uh, hmm. от, uh, от крил, крил горивата, които се използват на борда Това, Така беше и миналият път, вероятно този път е било по малко по-добре, обаче пак не е особено добре Съответно, бустера, нямайки необходимата тяга от долната си страна, тъй като в този случай двигателите са насочени надолу, за да намалят скоростта на падане, нямайки необходимата тяга, той започна да се клати доста така, сериозно, като махало и в крайна сметка загуби контрол и се взриви на около 500 метра над океана. Сега, през това време обаче, Старшип продължи своята мисия без никакви проблеми. Шесте двигателя се запалиха. Нещото, излетя като куршум от там, докъдето го докара бустера. И в крайна сметка достигна без проблеми предвидената суборбита на около 185 км височина, което превърна старшип в нещо изключително важно. И това е вече оперативна ракета, която може да извежда товари в орбита. Това я прави и най-голямата подобна ракета, достигала някога в орбита, а, разбира се, Побързаха доста хора да определят това като провал, но. Нека... Все пак полезният товар е изведен. Нали, така? Полезни... Полезният товар е изведен. А, нали, ще... да, да кажем първо какво случи по-натам, при да говориме за в крайна сметка uh -huh. оценките, изключиха се двигателите на Starship и той започна да се рее вече в орбита с... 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 с близка до орбиталната скорост около 26.800 км в час, а... планът на полета от тук на Сетне, беше да, се, да продължи да се рее, да направи една полуобиколка на планетата, даже четвърт или нещо от този сорт, и да се върне отново на Земята някъде в, в, в Индийския океан. Сега всичко това протече, реенето си протече нормално, но по време на реенето от от SpaceX имаха идеи какво да правят. Трябваше да извършат няколко експеримента в орбита. Един от които беше тестването на вратата за товари, която трябваше да се отвори и затвори, с което да демонстрира своята функционалност. Много интересно нещо се наблюдаваше вътре, нещо, което в момента и ти можеш да видиш, и нашите а, слушатели в последствие могат да проверят в. А, YouTube. В а, списъка с линкове, които оставяме <сък> към епизода си, а, оказа се, страхотна камера имаше от вътрешната страна, където се намира и самия товарен отсек. И там това, което видяхме, можехме да видим процесът на отваряне от вътрешната страна, процеса на движение на вратата и така нататък. Но това, което всъщност видяхме на тази камера, беше едни като своеобразни пари. Които се въртяха във вътрешността, което показва, че вътре, въпреки че а, товарният отсек не е напълно вакуумиран, не е предвидено да бъде на този етап, е останал въздух вътре и mm -hmm. който се лашка. И в момента в който отвориха, направих опит да отворят вратата, този въздух, разбира се, много бързо напусна а, през вратата, но при това си напускане. Uh, явно ударната вълна, която се е получила при това нещо, uh, декомпреса... декомпресационна по-скоро вълна, uh -huh. uh, се повреди вратата. Тя буквално се видя на кадрите, се видя как се разкача от скобите, на които тя е закачена. Тя се отвори до някъде, uh -huh. но в крайна сметка се повреди. Така че това е също нещо, над което SpaceX трябва да работи при следващите тестове. Освен това, от SpaceX обявиха за един от най-любопитните тестове, тестовете за прехвърляне на гориво, за който говорихме миналия път. А, Петко, да, трябва да пускаме такива. Трябва да пускаме като в кината забавни клипчета за това как да си изключваме телефоните. Човек, човек ще реши, че Никола след стотици епизоди. Ех, Леле, Няма да има такива проблеми. Добре, да... За прехвърлянето на гориво си говорихме. А целта на това нещо беше да се покаже, че това изобщо не е възможно в космоса. По принцип това нещо трябва да се случва между два Старшипа, а, но в случая нали, нямаме два, имаме един, за целта от SpaceX решиха да демонстрират нещото, че е възможно, като прехвърлят гориво от един резервуар в друг, вътре в самия Старшип. И това, за съжаление, нали, нямаме камера, която да го иллюстрира, mm -hmm. не можем, там трябваше да го приемем на доверие и от SpaceX казаха, да... Свършихме този тест и той протече успешно. Тук сме изцяло на доверие през следващите дни и седмици. Вероятно ще излязат по-детайлни данни за това доколко задоволително е било това прехвърляне. Сега стигнахме до етап. Старшип се рееше вече в космоса и дойде етапа, в който трябваше повторно да бъде запален двигателят, раптор в космоса, нали двигателите по-скоро. Като обаче още на този етап на кадрите, които получавахме, без, безкрайно красивите кадри, които получавахме от а, камерите на борда, вече се забелязваше, че кораба има определена ротация. Така една, а, може да видиш и на тези кадри, че той не е много стабилен спрямо от това, което виждаме от повърхността на планетата ни, ами има едно такова въртене около дългата ос което доста нежелано по принцип в космоса всякакъв тип въртене има склонност да остава т.е. нещо като се върти, продължава да хм. се върти. Единственият начин да го спреш да, вър, да се върти е да приложиш съответно насочен а, тръст, насочен, на, насочена тяга на някакъв маневрен Равно двигател. Равно по обратно по посока. Точно така, в обратна посока, за да можеш да компенсираш това вратене. А, съответно на борда на, на, на старши поне в момента няма много добри маневрени двигатели, които да бъдат използвани за целта. Затова тази ротация беше тревожна наистина. А, от SpaceX Подготвиха двигателите, извършиха едно своеобразно прочистване на горивопроводите, което се извършва с, с друг газ. Не с тези, които се използват за гориво И бяха готови да го пробват Обаче решиха, че в крайна сметка няма да го пробват Заради тази ротация Или поради някаква друга техническа причина Те решиха просто да Навлязат с старшип в атмосферата С тези над 26 000 км в час И наистина тук Стана биля да, тук стана истински зрелищно. Обаче. А, това, което се случи до тук, нали, беше сравнително тривиално и почти скучно, ако можем така да го наречем, но тук насетне започна да се случва нещо, което на предишните тестове изобщо не достигнахме до този етап. И това е старшип да започне да навлиза обратно в атмосферата към Земята а, много бързо с намаляването на височината започна да се обособява така около ръбовете на ракетата, които бяха видими от кадрите на борда. Едно леко розовеещо сияние около контактната повърхност на крилцата и в задната част на кораба. Това сияние постепенно прерасна в мораво-червена, мораво-червена ярка плазма, която се образува в този край. Тази плазма, напомняме, се образува при контакта на кораба с атмосферата, при която Молекулите на въздуха се нагряват толкова много, че в крайна сметка минават в а, агрегатно състояние плазма. Тези кадри всъщност са безпредседентни. Имахме предварителни модели и симулации от SpaceX, които показваха гордо как би трябвало да изглежда подобно нещо. А, но плазмата около кораба, да я видим с очите си, беше истинска мечта за всички. Никой не знаеше колко дълго ще издържи, например, камерата а, на подобни тежки въздействия. А, обаче, заради... Да, между другото, ега ти камерата. Да, между другото, тя оцеля до някакво много късно време, включително вече а, можехме да видим, всичко беше червено, нали, толкова mm -hmm. ярко червено, но тя не просто, че продължаваше да снима, а продължаваше и да предава данни. Нещо, за което не бяхме сигурни, че е възможно, тъй като при предишни тестове с предишни космически апарати, които сме връщали към земята, обикновено в, в процеса на образуване, в процеса процеса на навлизане в атмосферата, когато се образува тази плазма. А, хората на земята губят контакт с апарата. Да, Това е момента тази... на съспенс. Да, абсолютно. Филмите. Там не знаеш точно какво се случва, защото плазмата пречи на всякакъв тип предаване на информация а, между двете страни. А, обаче Старшип е толкова голям... Че той явно проправя една своеобразна дупка в атмосферата за себе си, която позволява радиосигналите да достигат mm. до Земята. Буквално по почти до последно имахме контакт с а, апарата и имахме данни от камерата, която мисля, че накрая скоро постижно, в крайна сметка, се стопи. А, сега лошата ориентация на апарата заради ротацията, която споменахме пълно. По-горе, доведе до това, че апарата започна да навлиза с задницата си назад, така да се каже. Uh -huh. По принцип не е това целта, тъй като задната част, където са двигателите, е доста уязвима. Тя не е защитена по никакъв начин. Задницата, в крайна сметка, в по- късните етапи от мисията, когато тя е доста по-навътре в атмосферата, тогава се извършва една своеобразна ротация, при която задницата вече се насочва надолу и се пуска двигателите, за да се намали скоростта на апарата, но, но не е в началото, където можем да изгорим апарата. А, така че, а, другото е, че заради ротацията, пък тази част от повърхността на старшия, която беше покрита с термозащитните плочки, не беше напълно изложена на атмосферата, ами само на половина, или може би на, на две-трети, докато останалата част, която контактуваше с атмосферата и където се образуваше плазмата, а, беше незащитена и т.е. стоманата директно беше изложена на температури от няколко хиляди градуса. А, но в крайна сметка, а, това доведе до очакваният резултат, а, малко след загубата на сигнала от камерата и Старшип се взриви. Един въпрос си задавам Никола: Защо? Защо е избран дизайн? Тук не знам дали мога да ми отговориш, но ако хората искат да проверят или да видят на самото видео, правя едно сравнение е тук с Space Shuttle, с сувалките, които бяха в, mm -hmm. в употреба. Всички знаем, че сувалката до голяма степен наподобява самолет. Това е нещо, което каца на писта. Да. В крайна сметка, докато SpaceX решили да тръгнат с дизайн на космически кораб, който да се приземява вертикално. Това ми се струва далеч по-сложно като упражнение и не зная защо, чувал ли си нещо, какви Целата са предимствата е да се... на един такъв дизайн? Същото е да се... да се спестява тегло от една страна, М -м -м. от друга страна сувалката е многократно по-малка, смисъл летателната част на така е. е многократно по-малка от uh, Starship и съответно толкова гигантски апарат, като старшип, ако трябва да го направиш, да може. Трябва да има Трябва да има големи неща. Трябва да има големи крила, трябва да има солидно шаси, mm -hmm. което да послужи като основа върху която то да кацне, трябва да има гуми, съответно, където да, да се след... да, да, да. Всичките тези неща, ако можеш да си ги спестиш в конструкцията, това доста я опростява. Mm -hmm. Същност, ролята на това ролята на поддържаща структура, която да гарантира кацането се осъществява от самата площадка т.е. тя трябва, има така наречените чопстикс или като клечки mm -hmm. за, а, за китайско а, идеята на, на, на тази конструкция е когато намали максимално скоростта си старшип и той да се приближи максимално до кулата и буквално тези чопстикс да го ловят и той да е директно готов за нов старт. За нов старт. Да. Идеята на, на SpaceX в крайна сметка е много бързо реюзабилити, uh, нали? Как се нарича на български? Това? Я да, кажу, да, да, да. Ами че много че ни обиня... употреба никога, употреба. Да, да. Нищо. Много бързо да може да се преупотреби. Mm -hmm. Тоест, mm -hmm. веднага след кацането, той да бъде изведен, нали, в страни, да бъде почистен, проверен, инспектиран, много бързо да му се закачи нов бустер и отново да е готов за изстрелване. Да. Yeah. Буквално в рамките на една седмица да може да се извърши това нещо. А сега. Очаквано мисията завърши с въпросните две експлозии. Отново корабът беше разрушен, но този път той постигна много, множество успехи. Нали? На първо време, това, което вече споменахме, е, че той успя да достигне до орбита. И всъщност, по същество, освен огромното количество данни, които събраха по време на този полет, който със сигурност им бъде полезен за всеки от следващите тестове, които предстоят, а в крайна сметка, трябва да кажем, че това, което доста от критиците на SpaceX обявиха като неуспех, е доста спорно да го определим като неуспех, защото по същество Starship постигна всичко, което постигат всички обичайни, обикновени ракети. Mm -hmm. Тоест... Ракетата успя да изведе в космос своят товар, и в крайна сметка, първата и втората степен бяха унищожени след това. Да. Това се случва при всички нормални ракети. Причината да е неуспех е факта, че просто SpaceX си поставили много по-високи цели. Mm -hmm. Те си поставили целите, за които вече говорим многократно, и това е да преисползват не само първата, ами и втората си степен. Но всъщност, дори да успеят да достигнат крайна сметка етап, в който да преизползват само бустера, а не горната степен, това би довело до огромни а, над 70% от стоеността на Starship Duo, -то, което се стои от Super Heavy Booster и Starship горната степен, е, е изцяло на долната степен. Ако можем да спасим само долната степен, това пак ще е огромен успех. При всички случаи с спасяването на горната ще бъде доста по-трудно, защото тя се връща с много по-висока скорост. Това не е правено до сега и ще бъде много по-трудно, но дори, дори, да постигнат само спасяване на долната степен, пак ще е огромен, огромен прогрес, с който при всички случаи ще бият всякакъв тип конкуренция по отношение на цена за извеждане на големи товари. Чудно ме, кога ще избият инвестицията? Не зная за R&D колко отива в момента. Но... Еми, не знам, те твърдят, че всеки, всяко Старшип Duo струва около 100 милиона долара, което е много ефтино. В смисъл, да, наистина да. на фона, особено на ракети с подобен. Обикновено сателита, обикновено товарите струват толкова <сък> да, пък. Да, абсолютно. Безпредседентно е това. При всички случаи. Иначе те имат готови още комплекти и могат да тестват пак. Те се обявиха вече, че са в готовност, като даже твърдят, че се целят към. 6 до 9 полета до края на годината. Е Никакъв случай. Накъв се случи, моя, моята прогноза е: ако могат да направят още 2, ще бъде топ. Ако да. направят повече, ще бъде огромен бонус. Сега от Федералната авиационна агенция пък не не се забавиха със своя коментар този път, а ми коментираха буквално няколко дни след това, като те вече споделиха, че са активирали така нареченият mishap investigation. Това е своеобразно разследване, което се случва във всеки случай, в който някаква ракета не постигне основните си цели или пък има експлозия или разбиване на някаква част от нея. Непредвидено yeah. такова, каквото е в случая. А, като отново се очаква да продължи това разследване поне няколко седмици. Всички се надяваме да не да е не отново три месеца. Но ръковод... един от ръководителите на Федералната авиационна агенция вече лично се изказа и каза, че според него този път е имал много по-малко проблеми и процедурата, според него ще бъде доста по-лека <към> и бърза. Да, за разлика от всичките проблеми, които имат Боинг в момента. Да, те, ръцете им са пълни на Федералната авиационна администрация. Няма, няма как. А, не мога ги виним. Ами. Добре, страхотно Нико. Сега безспорно постижение на човешката цивилизация. А, изкушавам се пак да правя коментари. Една камера ще ги ми дойдоха за Сайбъртрък. За... Но както и да е, няма. Да, ще не, може подколя... всички, не може всички проекти са толкова успешни. Да, Никол, В смисъл, освен, че ми звъни телефона, би следвало и да не изразявам толкова лични позиции и, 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 всякакви други политически гледища и проче, но да, моля да ми извините, понякога път се изкушавам да го правя. А, ами, добре, Нико, аз не знам да как съм ти казал, но една от най-любимите ми sci-fi книги като подрастващ. Не беше от стандартния тип книга, нали, такава, която се занимава с космически цивилизации, междузвездни пътувания mm -hmm. и проче, технологични неща, по-скоро се свеждаше до Една история за мравки. Ah. Не знам дали си чувал за френски автор Бернар Вербер. Бернар Вербери има една невероятна трилогия за мравките. Там протагониста и главния герой е една мравка. Имаш паралелно, съответно се джат една човешка история и една мравчена история. М -м, не съм, а... съм попал. А има ли нещо свързано с някакви анимационни филми, които са не, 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 в никакъв случай. Не. Мисля, че не, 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 не е направено после от okay. го, това с лампата там. Да, не, не са го анимирали. Мравката заедно. Да, не, не, не става въпрос изобщо за това. Сега аз без да съм правил допълнително разследване по темата. Все още считам и вероятно до голяма степен е така, но това, което той представя е на художествена интерпретация на а, нещо, което антомолози ли се наричат? Мисля, че се наричат Мермеролози. Тези, които изучават мравки. Да. Мермеролози. Нещо такова. А какво антомолог? Ентомолог е този, който занимава с а, насекомиката, с насекомиката цяла. като цяло. С насекоми като цяло. Окей, да, да. А, та, да. А, ш... Книгата, доколкото разбирам, се базира на тогавашните ни съществуващи познания за това как функционира мравченото общество и, позволявам си да кажа, цивилизация с всичките и разновидности. А, една препоръка бърза от мен, ако някой се интересува от темата или пък просто му се чете нещо приятно. Трилогията мравките на Бернар Вербер. Казвам го не случайно Никола, а, тъй като а, тук Имаме нов факт по отношение на, наши, на тези наши, искам okay. да кажа, цивилизационни събрати. Ако има нещо, което може по някакъв начин да а, подложи на изпитание доминацията на човешкия вид, това според мен. Са именно мравките или така речените социални насекоми. Естествено, тук си представям някакви съвсем шантави сценарии, някаква мутация, размерите им стават по-големи и както и да е, но да, по ниво на организация, комплексност а, и постигнати резултати, между mm -hmm. другото, а, наистина мравките впечатляват немалко хора. Така какво искаш да ни разкажеш за мравките си? Абсолютно, ти много добре започна, описвайки сложната социална структура при мравчените колонии, която наистина в действителност е едно от малкото неща, които може да се сравни с човешките цивилизации. Но едно от нещата, което крепи, например, човешката цивилизация и нейната цялост и задружност, както знаеш чудесно, е способността да пием и да се храним заедно. Нали? Имаме някакво такова да стремеж и огромно удоволствие носи това, включително голяма част от социалните интеракции между индивидите в човешката раса са свързани с това ние да споделяме храната и напитките си. Най-важният социален лубрикант. Именно, да. именно точно така. Тук не говорим само за алкохол, разбира се, като цяло, генерално да споделиш храната, трапезата си с някого. Да бе... разчупиш хляба никого, децевикса. Абсолютно. Бе? Но е явно, че ето и тук не сме чак толкова уникални, поне не в този. Смисъл на думата, явно и мравките си падат социални пиячи, но при тях нещата са, разбира се, доста по-различни, като при всяка различна цивилизация, особено при всеки различен вид. Сега, докато провеждали опит с социална изолация при мравки, учени от университета Рокфелер забелязали нещо много необичайно и много странно, което те не очаквали. Оказва се, че лав... ларвите на мравките отделят хранителен секрет, подобен на мляко... И цялата колония Петко отива да цуца от тях. Hmm. Това, не, не знам дали можеш да си го представиш точно. Случая не говориме конкретно за ларвите, а по-скоро за техните какавиди, които учените в последствие забелязали, че генерират обилно този секрет което те наричат мляко на моменти, така а, малко а, описателно, разбира се, а, но те отделят това мляко само за кратко време в развитието си. То се състои от коктейл от какъв вид течност, включваща разпадни продукти от старата котикула, заедно с ензимите, които се е разградили. Защото в процеса на метаморфоза. Това ще на преобразуването, преобразуването на ларвата в възрастното насекомо. Тази метаморфоза, която се случва, при този процес тотално се разграждат тъканите на организма и се изграждат на ново. Нали? Не е съвсем на 100%, mm -hmm. но една съществена част от тъканите претърпяват структурно и морфологично тотална реформация за целта старите неща трябва да се разградят, за да се изградят новите. За целта вътре в да има ензими и, и това нещо се, се случва mm -hmm. по специфична програма, така да се кажем генетично. А, не звучи никак вкусно, нали, да кажеш, е, такъв коктейл с е, разпадни продукти от тя, тялото на а, ларвата заедно с ензимите, нали малко кисело ако трябва ако, ако трябва съм честен, ми звучи цялото нещо но възрастните събират тази течност а, доста а, внимателно и я пият с огромно настървение, явно много им харесва а, или пък има някаква конкретна цел сега, дали е хранително и дали по този начин мравките я оползотворяват, е въпроса, който си задали учените. Съответно, те са за целта, за да разберат каква е функцията на тази течност. Учените са взели няколко, някои от ларвите и са ги отгледали в стерилни условия. Uh -huh. Представи си в стерилни условия, където няма никакви бактерии, вируси, гъби и такива неща. И това, което те са установили, че ако не се премахне този секрет от ларвите, те се отдавят в собствената си течност. Т.е. е жизнено важно за развиващите се организми тази течност да бъде премахвана периодично. Ако същите мравки са изолирани и са сложени в нестерилни условия, пък учените установяват, че те умират дори по-рано от развиващи се гъбични инфекции. Така че изключително критично важен етап от развитието на ларвите е тази течност да бъде премахвана и събирана. Сега, обаче, ако ги върнат в колонията... Това е много интересно. Ако ги върнат в колонията тези какавиди, които известно време са оставени без да им бъде събирана течността, те имат сериозен шанс да оцелеят, защото възрастните веднага се втурват в тях и започват да дренират излишната течност. Сега, ларвите, това показва, че ларвите имат нужда от възрастните, за своето развитие. Те не могат да се развиват изцяло самостоятелно. Това ми се струва като странен недостатък, като малко грешка на, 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 на еволюционната програма, но може би има това някакъв еволюционен смисъл, ако и мравките по някакъв начин извличат полза от цялата тая работа. Сега ще разберем и за това. Сега оказва се, че учените установили, че има много странно и много интересно застъпване в развитието на отделните <към> фази. Сега, ларвите произвеждат това мляко в края на какавидния си стадии, както споменахме, преди да завършат метаморфозата си до възрастни. Тогава обаче на същия етап се излюбва следващата партида ларви. И това, което учените установили в последствие, когато отсветили този секрет с помощта на хранително багрило, е, че новите ларви, също се хранят от този млечен секрет. Хм. И това, което правят възрастните, освен, че събират те тази течност и я пият, те взимали малките ларви, доста по-младите, и ги поставяли директно върху възрастните им посестрими, които в момента какавидират, за да може директно да пият от извора. Петко, значи, представи си вариме казан с ракия и слагаш детето директно отдолу при... Е, това ми звучи като... Все повече ми звучи като доста ефективна система, всъщност. Един кръговрат на едни вещества. Ако новоизлюпената ларва не получи тази храна в първите дни от живота си, тя ще умре. Това са установили mm -hmm. учените. Което е супер-супер интересно, и сега, какво точно има в тази течност, което обославя тези неща? Ние не сме сигурни напълно. Първоначалните анализи на учените показват, че тя е богата на аминокиселини, захари, витамини, но също така, хормони и невроактивни вещества. Т.е. тя е и хранителна, и вътре в нея има вещества, които може би участват във вътрешна сигнализация, която протича в индивидите, които я пият. Сега, уста... това нещо. Е... ги напива, това ли, ми <сък> Не е много ясно, че ще ги напива, но със сигурност изглежда им е полезно. Установено mm -hmm. е повед... въпросните процеси, установени при една конкретна мравка, която се нарича ООЦР Бирой, но учениците са открили същото и поне при още един вид, което ги кара да смятат, че при една съществена част от социалните мравки това нещо се наблюдава. Според тях това е възникнало много рано в еволюцията на мравките. Нали, не е ясно как тази на течност влияе на социалната структура на мравките, но според учени това създава една своеобразна взаимна зависимост между индивидите на различните възрасти, което а показва че колониите наистина работят като един цялостен организъм и може би показват основата на възникването на социалността при мравките тази взаимна взаимна зависимост между отделните възрасти Супер, супер интересно ми стана това. Да. Беше невероятно нещо. Още повече предвид факта, че както и самият ти каза, мравките са обект на множество изследвания от дълбока древност и обект, разбира се, на доста вдъхновение, на научно-фантастични произведения и така нататък. Но и като цяло, ние винаги сме се изумявали от начина, по който работят мравчените колони. Затова винаги е супер интересно, когато те успеят въпреки факта, че са толкова дълбоко и, и подробно изследвани, да ни изненадат с нещо ново. Хм. А, Никога че... не е късно да разбереш нещо ново, дори за най-познатото нещо. Да, да не говорим, че то вероятно има и го големи или може и да няма големи различия всъщност, чисто между видови, между мравките. Аз не знам колко вида мравки Разбира съществуват, се. но там сигурно е тотална бреметие, да. И, а, и да, да чудя се като процент от биомасата на Земята, колко ли са мравки. Много голям процент бяха, не си спомням. Да, не е смисъл, а, като процент от, от масата не са чак толкова много, просто защото. Да, той меки пречи, 95% бактерии алабала да. Ми, не съм сигурен. Всъщност, като биомаса, може да се окаже, че добитъка ни, нашия добитък е най-много от всички биологични mm -hmm, видове. Всъщност, нашия добитък е доста повече от хората в момента. Като говорим в случая е само за говедата. Не и в България, Никола, защото унищожиха го това животновътство. и това е. С изсъпаха, да. Добре, от животни, Никола, към растения. А, сега тук идват великденски празници и това е времето, в което аз от време на време Никола ставам вегетарианец. Mm. А, не, излагах. Просто правя, правя някакъв... Мина прошка на седмица, Петко. Прости Никола. Не, ма то чакай сега. Тук към по-възрастните трябваше, нали? Да, ето как ме гледа веднага. Ама Петко закъснях вече. Ще трябва до година. Да, ами ще трябва Ама ще натрупам. Ще се натрупат. Абе то аз си мисля, че причини за извинение по-скоро имам да има повече от... Най-важното, че след прошка, какво следва, почват големите пости. Така е, да. Виж как демонстрираме невероятни познания в канона. Аз единственото, което демонстрирах е абсолютно пълно неведение, в което съм по отношение на българските национални традиции, което е страшен срам, между другото, не се е гордея с това. А, така, познавайте си традициите, приятели. Хубаво, растение става хищно, Нико, само от време на време. А, се си мислих, че нещата се раждат по един начин и си остават такива, каквито са, но уви, растенията също. Могат да бъдат хищни. Могат да бъдат хищни. То това го знаем. Знаем ли го? Повечето хора, вероятно, са наясно. Да, това е много интересно. Но, всъщност хищните растения, хищници или трябва да бъдат определени? Яде ли? Мисо. Яде мисо. Яде мисо, но да. по съвсем различна причина от причината поради която други нали, животните а, хищници консумират месо. Сега става дума за едно конкретно растение. То се нарича трифиофилиум. Пелтаум, Пелтатум, което обитава тропическите гори на Сиера Леоне в Западна Африка, като Всъщност, то представлява, представи си, си го, една дървовидна лиана, ползящо mm -hmm. растение, а, с дебели стволове, което може, има способността да се катери по другата растителност. Йорката И И пусна снимка на нещо, което изобщо не е прилича на това, което описа. Ами, <laughs> Тако, може ми, да е в по-младата му фаза. Ми, лиана е по принцип, да, се лиана. води. А, като то, между другото, е изследвано, растение от него се извличат различни съединения, по-скоро от плодовете му, които се изследват за потенциала им да бъдат прилагани за лечение на малая Видове а, yeah, Както знаем, Тропическата гора е една своеобразна, неоткрита аптека, mm -hmm. която е пълна с серия различно високопотенциални съединения, които в последствие могат да бъдат превърнати в медикаменти. Такъв е случай с това странно растение, сега за него се знае, че овина се насекоми от време на време. Т.е. от време на време прибягва към този а, своеобразен навик, като а, обаче причината да не сме сигурни кога и как това нещо се случва е факта, че това тропическо растение много трудно се отглежда на закрито извън тропическата гора. Тоест, кога това не може да се случва в лаборатория, ни е много трудно ние да го наблюдаваме, тъй като не можем непрекъсто да поддържаме екип от учени с цялото им обрудване сред тропическата гора. Да, те трябва да са много дзентия хора да гледат тревата. Има, как и такива, расте. има и такива хора, но там има други ограничения. Като <към> нямаш ток, просто уредите ти не работят и така нататък. Сега, учени от университета на Хановер заедно с а, техни колеги от университета в Вюрцбург, Германия, са открили нови детайли около живота на това уникално растение. А, на вид то е сравнително обичайно, не би ни направил никакво особено впечатление, когато го видим, освен особените има от такива а, трионовидни ли, листа. А, понякога обаче това растение образува тумбести листа, които отделят едри капки кърваво-червена лепкава течност, в която нищо <звълзи> не подозиращите бръмбари се давят красота. И съответно, заклещени там, растението в последствие си ги изконсумира. За разлика от други насекомоядни растения, тъй като и друг път сме си говорили, за всички знаете, венерина на мухоловка и серия други такива примери за класически насекомоядни растения, за разлика от тях обаче, като от глада си, капаните при това растение изчезват някои представители пък дори никога не формират капани. И сега как това растение сменя навиците си от нормална фотосинтеза към хищничество. Сега учените използвали най-новите методи, които разполагат и са успели да отгледат растението в ботаническа градина в Вюртбург за пръв път, както и в лабораторията в Хановер. А те са ги посадили в различни саксии, след като нали се научили да ги отглеждат, почваме да ги мародерстваме. Посадили ги в различни саксии, като във всяка саксия се създава различен дефицит на различни съединения. И в крайна сметка те установили, че несъхмоядни ставали тези растения, които били засяти в саксия с недостатъчно фосфор. Тоест, изглежда, че. А, необходимостта от фосфор ги потиква към хищничество. Фосфора, както знаем, той е много важен при образуването на ДНК, защото е част от структурата на ДНК, както и при образуването на мембрани, които са основните структури, които отграничават клетките от околната среда и изпълняват функционална роля, гранична, така да се каже. А растенията при липса на фосфор развиват много мощен корен, за да си набавят фосфор от по-дълбоко. Обаче, когато и това не върши работа, в края на сухия период, когато фосфорът тотално се изчерпва от почвата в тропическата гора, те започват да произвеждат въпросните капани. Само, че капаните за тях са енергично много скъпи. Защото производството на лепкава течност, необходимите ензими за разграждането на насекомото, както и самите специализирани капани, изглежда им коства твърде много ресурс. И за да оптимизират Своето, своето съществуване, за да, да харчат по-малко енергия. Енергийна ефективност има и при растенията. Mm. Петко, водещ фонд, конкурентно способност, <laughs> те се справят и сами. А, та, когато а, фосфора се върне в нормата си, те губят, съответно, капаните си и се връщат към по начин за добив на електроенергия. И, в случая. Клетъчна да, енергия клетъчна. А, а, към фотосинтеза. Това е много, много любопитен факт. Наблюдава се за първ път подобно нещо. Обикновено до сега практиката е, че едно насекомоядно растение веднъж развило насекомоядството, което то го развива вследствие отново на недостиг на някакви хранителни вещества, най-често азот, а, и те прибягват към това хранене с насекоми, за да си набавят липсващото хранително вещество, когато те обитават бедни почви. И веднъж развили тези Пани те си ги имат винаги. Това е първото, такова, което е хищник Можем само от ли... време на време. Да, може ли да кажем тогава, че това е първото всеядно растение, което откриваме. Еми не е всеядно, защото е, яде да е, точно определени неща. Не е, но... да е бамя, нали? Да, ясно е. Да но да, да, но да, можем да кажем, че е уникално по да. своята същност и своите хранителни навици на фона на другите растения. Растенията са да, страшно лудница, Никола. No. Да, с... Това, ако, има, ако, има сфера... ако има сфера, те преобладават тия сфери, които не познавам, но не спират да ме изненадват. Това е именно растенията. А, мисля, че вече съм досъдил на хората да казвам, че експериментирам с градинарство. Изключително но неуспешно. А, постоянно мрък. Аз ядно растение мръп, е, е, е. Неща. Не, никога, никога. Трябва да си вземеш, има. Там по разните магазини за железари, такива големи от сорта на практикер, бриколаш от време на време пускат а то, освен, че е красиво това, то в смисъл ще му отървели от мухите и комарите. Ами, Пъркале. Не, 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 не си го представя. Ако се заградиш от всякъде с такива любопитни, е, да не мога да, да не искам да изправиш да не вал, който всеки yeah. комар, който <laughs> да, влиза, просто скачат от саксията и го прегризват, прегризват му град клема. А, Няма нужда, няма нужда. Какви <laughs> други начини, Никола имат растенията да си Ами, набават, понеже си нужда. говорихме за хищни растения и за изключения от правилото, сега ще ви разкажа за едно друго хищно растение, което е намерило една доста нестандартна стратегия, която обаче вече му дава възможност да жъне невероятни еволюционни успехи. Така, за да си набавят дневната доза хранителни вещества, както казахме, хищните растения го правят това, когато обитават недобре а, подхранени почви, та за да си добавят тези хранителни вещества в някои насекомоядни растения, конкретно тези от род а, Непентес или някой от тях, са преминали от улавяне на насекоми към хващане на животински изпражнения, Петко. Растение яде е лайна, Нико. От това ми казваш сега. Ами хапва си ги, защото... Това в... предлагам да е работното заглавие на <сък> да това е подкаст. Ами не знам доколко YouTube би е, поддържа да е. думата със. ла. След думата възраждане и думата лайнани бе отнета. А, петко, да, петко. А, но да, <laughs> но това прави а, тези растения, първата група растения копрофаги. Представи си го, аз би го нарекал горския еко той. И Или... днеска плъгна много фирми, И... които не са ни дали една стотинка Никола. Добре, е, Доре, горското биде. А така, а, е, така си го представи, То бидето. бидето ми Ето, да не се храни. А, а, пред себе си можеш да видиш как изглежда, може да опишеш какво виждаш, петко в случая за хората, които в момента никак. Виждам едно растение, което прилича на оживяла картина на Джорджа Окиев. Не, не, знам, да надявам се хората фана тази референция и вътре виждаме една матребна фашкия. А, общо зен, тодак... Прилича на биде, нали? И особено така отстрани рамката. Да, за бато, за бато биде. За бато биде. А, така, значи... Уф, много е красиво това. Много е странно. но то наистина си прилича на голям кенеф. Явно не само на теб, а и някои горски обитатели oh, wow. го разпознават по този yeah. начин. Сега не звучи никак апетитно от гледна точка на растението а, да се налага да прибягваш към такива неща, но е много ефективно, тъй като по този начин се ученици са доказали, че растението си набавя до два пъти повече азот, отколкото други представители на рода, които се хранят само с насекоми. Сега, азота е много важен за фотосинтезата, както и за много други физиологични процеси в клетката на растението. И съответно в бедни азот почви растенията. Трябва, както казахме, да прибягват към нещо, за да си набавят този азот. Ние да, за това турим. Да, но на да. по-високо надморско равнище, на 2200 метра над височина, където живето. живее това растение, има много малко насекоми. И затова то няма как да ги лови. То ако искаше, ще да фаща насекоми. Ако можеш, Въпре няма там. насекоми. Еми е, е, затова сега са се насочили. Така, една... <рък> Чи си го търсил там, нали. Абе къде а, а, къде се намира? Къде живее това растение? В смисъл, на 2200, ти но, нямаш 22... гори много. Или имаш Също Има на... някакви гори там. Тропическо И, е все пак. Не знам, но а, съответното растение се е насочило към конкретно изпражненията на полевки. Това са едни малки такива като мишчици. Uh -huh, uh -huh. Мишкообразни а, гризачи. А, растението произвежда, съответно, сладък сок и, с това привлича гризача, който докато се храни, пуска подаръци. похапва, нали? А, любопитното е, че формата, нали, то пуска сладкия срок петко по ръба на чинията, ако можем, на бидето. И то докато си похапва, аз според мен и е доста хлъзгаво така трябва да внимава, но единственият удобен начин, по който полевката да застане, така че да е достъпен този нектар, с който се храни, е така, че задната цев да е насочена вътре в бидето. Нали, Точно като, като, във, Боже като в моловете петко мухичката, да, нали? в да, бидето да. цели се там, там е най-удобно. И по същия начин растението, че, че, чисто еволюционно продължение. Не знам, на го наричаш дни. биде. Това си чист кенев, <laughs> Никола. Това е е, природата, боже миле. И, и, то реално този сок отмива изпражненията и ги отмива ги навътре към към Те вече попадайки хранитърната... там, растението си го и освоява. Няма да, нужда да. нищо да ги отмива, нали, като валне дъжд, той също ще го събере в А полевката знае, че трябва да прави това, е, ако иска зна, да получи Не знам нали, доколко нещо. знае и, и доколко се ориентира, но както и ти като го погледна, явно и те като погледнат нещо и си казват, а, кенев даже и с сламка, в която да си дърпаш не, бе, реших, реших, че сока, който като награда може да расти преслабително. Нали, да, а, да е, това е любопитно. Не знам дали да. са тествали е, учените. Това би било много готино, ако съдържа някакъв токсин, който мигновено да задейства храносмилателната система, така някакъв спазъм, да. който да води до. Да. А, така, да. за да е сигурно, че ти представяш ли си да ти да изпие ти нектара и да отиде на следващата тоалетна. Да. Това е невероятно <laughs> загуба на ресурс, нали? А, учените са установили други видове, пък а, които са се специализирали към изпрашването на други животни, като например пъхое. tipicii prilepi. Uh, fa, uh... Учените нали, са проследили как са се развивали еволюционно този род а, на скомоядни растения и са установили, че към, първоначално те са съдържали изцяло на съкомоядни видове, но вероятно вторично те са, се разви, те са развили своеобразен апетит към изпражнения. А, като това пък е чудесен пример, как растенията еволюират и се адаптират към дори най-суровите условия, които намират около себе си, само и само да, са, да оцеляват и да се конкурират успешно с а, другите растения. А, много Отрастенията в този род, обаче, петко са силно застрашени. 40% от тях са критично застрашени, застрашени или уязвими в момента. Така че не е много сигурно колко дълго още ще можем да се радваме. На, и поне полевките, от гледна точка на полевките ще могат да се радват на тази висококачествена туалетна услуга. А, но съответно разбирането на екологичните им нужди в такъв момент е, може би ще ни помогне за това, ние да ги опазваме по-добре. Тези невероятни растения, които са развили това невероятно умение да се справят с критичните условия, може и да не успеят да се справят с заплахата на човек, или пък, петко, представи си, след няколко милиона години гигантско биде за човек. Ма тук като му гледам разбера, то трябва малко само да порасне и ще върши работа. А, да, тази новина, приятели, наистина работи с видео. Смисъл, трябва да ги, трябва да ги видите. Те да, но много интересно. да вярвам се, че сме успели да ви го опишем. Иначе, въпросното растение е много цветно, така, редуват се, преливат цветове, червено, оранжево, жълто, с което очевидно иска да се сигнализира къде е точно е туалетната за да дадат възможност на полевките да стискат до там. Да. Страхотно, Никола. Просто, да. Добре. А, ами, една последна новина, която искрено се надявам пак на това нещо да имаме видео, Никола. Згребеш видео петка. Казвай. А... Добре, значи. Откакто направихме събитието за, за животинския секс. Предполагам, че и много от нашите слушатели и хора, които редовно присъстват на нашите събития, са започнали да се интересуват от най-различните сексуални практики при различните животни. Но, ето, че е, допадата, природата не спира да ни изненадва, като в момента, в момента, един конкретен прилеп изразява своите невероятни и основани, според мен, претенции за титлата на най-акробатичния любовник в Животинското царство, Петко. Сега... Мислех си, че тази титла... Е твоя, бе. Ами, айде да видиме. Айде да видиме. Сега, Петко, срещу полунощният прилеп. Полунощният прилеп е характерен обитател за Евразия, като има го и у нас. Така, че може да премерите сили с него на наша почва, Петко. Помниш ли, извинявай, на, темата на, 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 това на, събитието на за животинския секс, че по-дълго, отколкото е, е, нормално, изобщо работното заглавие беше секса с животни. Помниш ли? Да, да. да е, това... Обсъдихме го и от неизвестно време, преди да се усетим, мисля, и на за какво говорим. Мисля, че и на събитието няколко пъти се сбърка. Да, нещо. нещо. Аз, Аз говорих това. Да, да. И аз аз го казах, по първо това, Първото със сигурност го води ти, да. Ау... Нищо, но е, можеш да видиш твоят конкурент. Грешката е вярна, да. Може да видиш Добре. твоят симпатичен конкурент а, с неговата безкрайно а, атрактивна и чаровна забата усмивчица и своите така особено приятни ушенца, с които на мен много ми прилича на някаква лисичка или на нещо такова, а, та въпросният прилеп е, е сравнително едър. Особено пък за нашите прилепи тук по нашите географски ширини. Размаха му на крилете достига до 35 см. И сега швейцарски учени, които го изследват от години, са забелязали, че еректиралия пенис на мъжките прилепи бил необичайно дълъг и масивен петко. До тук. Едно към едно. Не, не, едно към <сък> Оказва се, обаче, че на прилепа му е 7 пъти по-дълъг от дълбочината на влагалището при женските. А главичката му се раздува до сърцевидна форма, която е отново седем пъти по-дебела от ширината на вагината. What? И учените са точно като тебе. What the fuck! <laughs> нали? so, <laughs> чакай, малко, главичката му е под формата на сърце. Сър... Ами... Това е... За... Свети Валентин. <laughs> Най-добрият най любовник в животинското царство, директно. Вижи, каква романтика, какво Ле -ле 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 -ле. нещо се случва. Ле -ле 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 -ле. Много непрактично звучи така. И обаче, имайки предвид всички тия размери, нали, Логично е да заключиш, а няма как да влезе. Mm. Не, не може да се извърши необходимата пенетрация. Да. Не, не така. Някои хора слушат този подкаст с децата си. Молим за извинение, ако сме ви поставили в неудобната ситуация да изключвате е, посредата. Ние неща. го сложихме на края на да. Може набързо да превъртите тази част и да кажете край, не. край, свърши. Оставете ги да слушат. Това е природа, всичко е. Сега, естествено. Не се знае много за секса при тия прилепи, защото те са много потайни същества, живеят както знаеш в пещери и така нататък и доста трудно се заснемат тяхното поведение. Аз къде, даже тук говоря глупости вероятно много от специалистите познати, които се занимават с прилиписа саше ми скочат на главата, че те сигурно гнездят порхарлупи. Нямам идея, да. това не съм го проверил, но при всички случаи обичат да гнездят някъде на тъмни, а, такива самотни местенца, където човешки крак не стъпва често. Сега... А, един от учените в... Просто докато си проверявал мейла, е получил много странен имейл. В заглавието има имало думата пенис. Всички знаем, че мейли с ключовата дума пенис, тотално ми бързо се игнорират. И веднага се изтриват. нали? Защото, Говори за себе въпреки твърденията там, колко много имаме нужда от техните продукти, в повечето случаи, рядко имаме нужда от тях. Сега... А но, но освен думата пенис, имало няколко думи на холандски вътре в uh, събжекта. На, в, Което а... не прави ситуацията по-добра. Не прави ситуацията <laughs> за сега. по-добра. Сега а, човека логично си помислил, че става дума за спам, обаче една от думите вътре била ептесикус. Ептесикус е името на рода, родовото наименование на този прилеп. И това много заинтригувало човека. Сега, това щеше ще да бъде невероятен фишинг имейл, ако наистина го бяха насочили конкретно към този учен по този начин, но това му дало сигнал, че все пак трябва да го отвори, трябва да му даде шанс на този имейл. И сега оказва се, че писмото било от холандски пенсионер. Петко, сега ще видиш какво правят холандските пенсионери за разлика от българските. Ах, така. Кажи го, Значи, те не ходят за за вода до Централна баня и обратно. Виж какви неща правят сега. Оказва се, че въпросният пенсионер е намерил популация от прилепа, която се е заселила на тавана на местната църква. Веднъж като ги е открил човека, вместо да ги прогони или, или да разруши съответно местообитанията им, или пък да ги затвори, за да им ограничи достъпа, човека му станало страшно интересно и затова заложил специална инфрачервена камера там, за да може да ги наблюдава денонощно. Съответно, той събрал огромно количество кадри, включително и 93 кадри на 93 купулации. То човек е в е безценна информация за учените, които нямали кадри на нито една. И съответно Имаме ли кадри? Има, да. Пенсионера е бил изключително развълнуван, защото това, което той виждал, а, според него било нещо изумително. Оказва се, че и ученият, който от години се занимава следването на този вид и за него било изключително интересно това, което наблюдавал. А, оказва се, че женските на този прилеп имат голяма кожна мембрана между опашката и глезените си като я използват за да скрият гениталиите си. Представи си като тясна поличка. Така, а? Сега... Мили. жоп. Да, нещо такова. Боже мили, какво гледам в момента, да Никол? Гледай, гледай, Петко, гледай. Внимателно. Сега, оказва се, че по време на секс мъжкия хваща женската затила и използва странния си огромен пенис като допълнителна ръка, тъй като... <рък> Не разполага с ръка, защото другите са му вплетени около тила на женската. И с допълнителната си ръчичка, третата си ръчичка, той се пресяга и премества тази мембрана, която защитава гениталите си, при което се оказва, че пениса изобщо не се използва за проникване. И проникване при този прилеп няма. Пениса е допълнителна ръчичка Петко. И сега какво следва? Какво? След, дълга, след дългата прегръдка се наблюдава така нареченото контактно чифтосване или колакална целувка, при която колаките на двата прилепа, мъжкия и женския, се докосват, допират се за известно време, при което става обмяната на сперматозоидите, които навлизат в а, женският организъм. Е, къде му е хубавото на това се? Като. А, при, след прехвърлянето, прехвърлянето на спермата, понякога отнема забележи средно по 53 минути е О! половия такт при този прилеп и а, като максимално дългата купулация, която е наблюдавана, е била 13 часа. Сега учените смятат, че женската може да използва необичайно дългата си шийка на матката, за да съхранява сперма от няколко мъжки. Но така, изключително акробатичните а, номера, към които. Прибягва въпросният прилеп, за да приключи своето размножаване, отново обраха овациите на всички порноканали. Състава <съща> новина, приятели. Надявам се, че не сте гледали последните кадри, защото аз. Нали, по е, този... тук, тук много добре се вижда на, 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 на този това кадър е лепово въгалище ли е това? Ами, не, не мисля, е че моя е пениса му е това. Виждаш каква съществена огромна част от тялото представлява той, когато е ректирал. И виждаме сърцевидната форма. А, а любопитна... Нов подарък за Свети Валентин. Сми... Любопитният факт е наистина, че ние хората го възприемаме от гледна точка на нашия орган, който очевидно просто някакъв тип. Не може да ме виниш Никол, че не съм смисъл, че с пениса си мал фана някой за врата, приятел. <сълт> <сълт> ето, <сълт> че, ето, че, ето, има същество, кое, чието пенис е не просто голям, огромен и силен, ами е и сръчен. <сълт> О, с огромно извинение а, ви е, изпращаме, приятели. А, Никола. Аз със собствените да си ръце. Ти с, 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 с собствените си ръце мини жуп поличка. Сигурно ще сваля по по начин. Да, да. О, Явор Пачовски, ти музикален и аудио гений. Благодарим ти много за този епизод. Надявам се, че най-вероятно не я го елиминираш звука от телефона ми, защото що да компенсираш собствените ми недостатъци. Остани си съвършен. Благодаря ти, Яворе. Естествено, Жоро Батилов, нашият видео режисьор. Какъв е бжор бе, човек? В смисъл, как го наричам Жор? Той да оператор прави и видеорежисьор. да, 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 но това няма... Да, окей, okay, оператор и видеорежисьор. Жорка, благодарите ти и на теб. А, благодарим и на вас, приятели, че изслушахте до края и а, се надяваме, че ще подкрепите това, което правим по начин, който намерите за добре, за нас да, -добре. За да, за да са толкова забавни подкастите ни, за да може всеки път преди подкаст да сме пили и яли Нещо забавно. Да, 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 разчитаме на вашата, на вашата подкрепа. А, може да го направите да по различни начини, разбира се, сега е patreon.com наклона на черта ratio.bg или да отидете на ratio.bg наклона на черта support а, и да видите различните начини, по които може да подкрепите нашата дейност и кауза. Благодаря ви и се надявам да се видим и чуем следващия път. Чао!